Здравейте! Започва Брюксел в превод. Тежката административна тежест, съпътстваща общата селскостопанска политика, предизвиква острите критики и недоволство от страна на фермерите, и то с право. Защото това означава не само загуба на време, но и загуба на средства, поради трудността, с която се изпълняват съответните изисквания. За съжаление, обещаното опростяване на общата селскостопанска политика не се случи и през този програмен период. Нещо повече, мерките за позеленяване на земеделието влошиха още повече и без това тежката ситуация. Ето защо Европейската комисия започна обществен дебат за опростяване на земеделската политика, като се фокусира не случайно върху така наречените екологично насочени площи. Как европейските страни, в това число и България, ще се включат в дебата, за това ще говорим днес с нашите гости в студиото. Наталия Тодорова, изпълнителен директор на Националната асоциация на зърнопроизводителите, и Свилен Костов, съветник на земеделския министър. Добре дошли, да започнем с най-общия въпрос. Непрекъснато се говори как общата селскостопанска политика трябва да се опрости и това не се случва. Коя е причината? Добре сме ви заварили. Да, още от самото начало с стартирането на новия програмен период, знаете, че и в Европейската комисия се провеждаха редица дебати за това как трябва да се постигне опростяване и по-голяма достъпност за земеделските производители с новата обща селскостопанска политика. За съжаление, 2 години по-късно можем да кажем, че такова опростяване не е постигнато. Майчези нещата станаха и по-зле. Усложняват се, да. Земеделските производители трябва да стават все по-добри администратори, да разбират от все повече неща, освен от основната си дейност. В тази връзка, може би, Европейската комисия стартира така нареченото обществено допитване до всички организации земеделски производители в Европа за опростяване, но наистина реално опростяване, такова, което да бъде осезаемо за земеделските производители, както и за зелените мерки, така и цялостно за общата селскостопанска политика. Господин Костов, вашето мнение? Според мен не може да кажем, че няма усилия в посока опростяване. Резултатите са важни, не усилията. Истината е, че още с встъпването си в длъжност комисаря Фил Хоган, настоящия комисар по земеделие, така изрази волята си и желанието си да работи в посока опростяване на ОСП, на общата селскостопанска политика. Въпросът е обаче доколко това опростяване е допустимо с оглед на различните интереси, които са свързани с... Допустимо или възможно да се стиковат интереси? Да, доколко различните играчи на този пазар... В дебат. Да, на този пазар на идеи. Отстъпки и задължения биха се съгласили, защото общата селскостопанска политика, субсидиите за земеделие, те така обхващат много голяма част от европейския бюджет. И от една страна имаме волята на данъкоплатеца, който иска да вижда какво получава срещу тези субсидии. От друга страна имаме волята на земеделските стопани, на земеделските производители, които пък искат облекчени правила, искат да се занимават... И техните интереси на съедни и същи. Малките, големите, да речем. Малките, големите, различните сектори в земеделието, биологични, конвенционални, интензивни, едногодишни култури. Това е сблъсъка на интереси или е онова, което създава административна тежест, с оглед на това, че, да речем, не могат да се изготвят някакви правила, които да удовлетворяват всички групи фермери от една страна и от друга, наше величество, данъкоплатците? Истината е, че комисията в ролята, Европейската комисия, в ролята си на балансьор на всички тези желания и интереси, се опитва да постигне така равноправност между страните членки, да постави ясни условия. От друга страна, пък... Има специфични условия във всяка страна. Разбира се, във на всяка земеделието. Страна. Не може да с един и същ аршин да мериш в България и в Германия земеделските площи.
По тази причина много въпроса за опростяването, той е по време на всеки програмен период стои. И в миналия програмен период имаше амбиции за опростяване. Дори имаше и така здравна реформа на селското стопанство. И се не се случва. Обаче въпросът ми е следния. Значи големи земеделски страни, като Франция и Германия, бяха за това да не се въвеждат зелените плащания, например, които са в фокуса на промените сега, от началото на програмния период. Въпреки това обаче, Чолош настояваше, като разбира се обеща, че след първата година ще се преразгледат нещата, евентуално ще се опростят. Защо толкова много се бързаше с това позеленяване на селскостопанската политика? Аз няма да влизам в ролята на защитник на Европейската комисия, но понеже заговорихме и за данъкоплатците, изобщо за бюджета на общата селскостопанска политика, вие знаете, че той е твърде голямо перо от общия европейски бюджет. Общата селскостопанска политика, въпреки всичко, има и много критици. Голяма част от европейското общество не желае да се насочват толкова много площи, толкова много средства към земеделието, към селските райони и така нататък. За да може по някакъв начин комисията да облече целият този бюджет в същност, те искаха да покажат, че това не са само средства за земеделие, но те ще допринасят все пак и за екологията и за околната среда. Социални даже елементи има. Отделна страна, от друга страна е изключителният натиск на всички екологични организации, които стават все по-силни и все повече на брой, с изключително добро лоби в Европейската комисия, в Европейския парламент. Те успяват все повече да прокарат своите интереси и своите идеи. Ама госпожа Тодорова, според вас, редно ли е да се вменяват екологични и социални такива изисквания към фермерите? Редно ли е това? Започваме от там, че дори фермерите, това, което трябва да правят, е най-малкото да не вредят на околната среда. Дали ще постигат дали ще правят благоприятни практики и ще има благоприятен ефект тяхната дейност върху околната среда, това естествено е хубаво да се случи. Но ще видим. Има вече гласове, се чуват, че това няма да бъде така, нали, господин Костов? После и вас ще ви чуем. Въпросът е това да не стане за сметка на производствения потенциал на цяла Европа. Така. Да. Защото знаете, че в условията на глобално увеличаващо се население и на все по-изчерпващи се ресурси и недостиг на земя, да отделяме земя за угър. В такива проценти, за угър, например, или за нерентабилно и неефективно земеделско производство, е чисто куштунство. Ние сме длъжни да произвеждаме храна, ние сме длъжни да произвеждаме земеделски продукти, за да може да се хранят всички. Сега, според мен, когато имаме необходимост от баланс на различни искания, на различни желания, винаги съществува опасността това, което се получи като резултат, да не е така удовлетворително за нито една от страните, които участват в този процес. И може би наистина конкретно с зелените плащания се получи нещо такова, защото те от една страна нито като изисквания така значителен ефект към околната среда, т.е. няма да допринесат или да променят в голяма степен практиките, традиционните практики на земеделските стопанства. От друга страна, пък самото им съществуване налага допълнителна административна тежест, допълнителни условия, допълнителни изисквания, допълнителна бумащина, ако щете, към земеделските стопани, които трябва да ги изпълняват. И в този контекст, говорейки за опростяването на зелените практики, въобще на плащанията за зелени практики, трябва да помислим в посоката, която и комисията мисли, а тя е чрез малки промени, поетапно, не е с кардинално решение махаме зелените плащания въобще или пък махаме всички условия, ами с малки постъпки да облегчаваме. Но те са за сметка на фермерите, извинявайте, тия малки стъпки. Те са като опитни мишки. Дайте да видим сега първата година какво се е случило.
тъкмо свикнат на много тежките изисквания и правила. Айде пък после да видим втората година, а в същото време се губят и субсидии. Факт е, че ако не могат да откликнат на изискванията фермерите, те ще бъдат санкционирани. Ако не в първата година, то след това вече започват и санкциите, нали така? Ами все още за щастие сме в периода, в който няма санкции. За щастие, за да, но този период не е безкраен. 16-та година, да, той ще продължи да действа, а пък амбицията от 2017-та наистина да има действащи промени по отношение на зелените практики. Така. Които да залегнат и в законодателство, така че през 2017-та година вече да се подават нови заявления и нов начин на кандидатстване. Сега на мен ми е много странно, госпожо Тодорова, защото аз не съм критерий, разбира се, но когато за пръв път изчетох така наречените екологично насочени площи, как трябва да се отговаря на това изискване, бях просто шашната. Много ходя по селата и моите впечатления са, не знам дали съм права, че по-дребните земеделци и до сега не са особено наясно с тези изисквания. Вашето впечатление, вие правите анализ. Какво е? Големите със сигурност са се справили, ако не по друг начин, като по-голямата част са оставили под угар площи. Абсолютно съм съгласна с вас. Изключително трудни за осъзнаване с всичките практики, мерки и култури, с които може да се постигнат тези екологично насочени площи. Именно това е и препъни камъка за българските земеделски производители от трите зелени мерки, които са задължителни за прилагане. Екологично насочените площи, знаете, че през изминалата селскостопанска година по-голямата част от земеделските производители се насочиха именно към практиката угар за покриване на това изискване. И както казах, тъй като беше най-лесно разбираема за тях. Но това е една пустееща земя, на която няма земеделска продукция, за която обаче въпреки това се правят разходи. Знаете, че за нея и на всичкото трени. Отгоре еколозите и почвоведи, да ги наречем така, казват, че тези почви са подложени много по-голяма степен на ерозия. Тоест, търсене екологичен ефект е малко под въпрос. Да. Точно така. Така, какво друга предложение практика, може да се изведе от тук, да, насетне? Друга разпространена практика миналата стопанска година беше засяването на азот фиксиращи култури. Наистина чудесно, с благоприятен ефект за почвата. За съжаление, в момента складовете на земеделските производители са пълни с бобова продукция, която не може да бъде реализирана, тъй като липсва пазар. Тоест, ние стигаме до тук, че земеделските производители на 5% от площите си имат или никаква земеделска продукция, или една неефективна и нерентабилна земеделска продукция. Добре, как ще се избегне това? Какви предложения ще направите в тази връзка? Мислили сме в Националната асоциация на зърнопроизводителите каква насока да бъдат нашите предложения. Естествено, част от предложенията са ни чисто така праволинейни, възможно най-простите и най-бързите. Естествено, това би било намаляване на процента на екологично насочените площи от 5 на 2 или 3%. Именно за да се избегне опасността за производствения потенциал на Европа. Друго предложение би било, знаете, че самото администриране би се изяснило и доста упростило с въвеждането на така наречения специализиран слой за екологично насочените площи, който цели да картографира особеностите на ландшафта. Само използваните или как? Идеята е, земеделските производители с заявяването на своите площи, те посочват евентуално такива елементи. Проблемът е, че земеделските производители се притесняват да посочат тези елементи, защото твърде субективно в момента се възприема кое ще бъде особеност на ландшафта. Както и от земеделските производители, така и от контролиращите органи. Да. Така че малко се въртим в един омагьосан кръг. Администрацията от една страна чака земеделските производители да заявят тези особености на ландшафта, за да направят един слой. От друга страна, те правят паралелни усилия да описват всичките тези. Но това е една огромна работа. Трябва да опишеш всички изолирани дървета, редица дървета, живи плетове, синури. Моля ви, кажете, тук чувате примери от практиката.
Как може цялата тази, това, всичко, което чуваме, да се опрости по някакъв начин? Не ми е ясно, например, ето тук имаме една площа НП, пък ако другите земи били така се допирали до там, пък ако така се допирали по дължина, пък дали ще има буферни зони, ама това е... Аз недоумявам как може да това нещо да се измисли и да се предложи на фермерите. Слушам ви, вие сте съветник на министър Танева. Хайде да чуем. Така, да започнем от там, че пак ще се върна на правилата, които вменява или които изработва комисията. Тези правила трябва да работят в 28 различни страни членки. По тази причина те са така по някакъв начин съобразени с някакви общи изисквания към тези страни, но всяка страна трябва да избере най-подходящите за нейните специфични условия. Това го слушахме много време преди да започне България, се въвежда тия на пет. България избра да прилага всички възможности от екологично съобщените площи. Не е ли по-лесно пет да се изберат, ама да се знаят от фермерите и да няма да има по-малка вероятност за грешки? Може би пък тогава щяхме да водим разговора дали избраните пет са правилните пет. Защото угарите може би наистина не са най-така подходящите за българските условия. Защо? А кои са подходящите според вас? Само да кажа защо не са подходящи. Защо угарите като такива са екологични площи? Защото угарите са единствения вариант една интензивно натоварена земеделска земя да бъде оставена да естествено да възобнови своето плодородие, своя потенциал. Защото ако всяка година ние се възползваме максимално от това, което дава земята, тя няма да изкара много. Ясно, ще да. Се превърне в един субстрат на един пясък. Но за България, където малко или много имаме все още резерв от обработваеми земи в някои региони, в други региони пък има наистина значително експлоатиране на ресурсите, така че в дългосрочен план може би ще имаме проблеми с плодородието. И мисля, че в последните години даже имаше доклади, които така показват драстично намаление на нивото на хумус в почвата. Точно. Загубата на хумус. Тя е свързана точно с това, с интензивното употреба. Това е от една страна. От друга страна, правилата за примерно възможностите за отглеждане на азотфиксиращи култури, те са отново пък свързани от гледна точка на земеделския стопанин, свързани с пазара. Защото той като може да осигури пазар, той не може да отговори на... Да, именно. Ето сега, какво правят тия фермери с тази продукция? От една страна, от угарите се губи продукция. От друга страна, сега тия бобови култури. Залежи. Впрочем, имаше някакви данни с въвеждането на тия зелени изисквания. Колко от печалбата производството на соя намалява, да, и производството на соя, ама въобще печалбата на фермерите като краен резултат намалява. Възниква един глобален като че ли въпрос. Аз като слушам господин Костов. От една страна трябва да се стиковат интереси на фермери, на данъкоплатци. От друга страна, специфични са условията на земеделие в всяка европейска страна. И на всичкото отгоре сега четем като предложение, че трябвало да се предефинират някои понятия, като примерно постоянно затревени площи и т.н. Какво означава на практика това и как ние можем да дадем предложение да се предефинира примерно понятието за постоянно затревени пасища? Примерно или дайте други примери. Много сте права, че условията във всички тези 28 страни членки са изключително различни. Ние от една страна искаме по-голяма гъвкавост, т.е. да може всяка държава членка сама да прецени кои са най-добрите мерки за нейните условия. От друга страна пък искаме все пак да се запази равенство между тези 28 страни членки и да не се нарушава конкуренцията между отделните земеделски производители, защото едни земеделски производители, които по-лесно постигат тези зелени мерки, естествено излизат едни гърди напред пред останалите, които, знаете, Франция, те пък изпитват затруднения с покриването на изискването за диверсификация на културите, което за България не е проблем. Но пак се връщаме на екологично насочените площи. Тази гъвкавост, пак говорим за един компромис и баланс, който трябва да се постигне и който винаги е много труден.
от една страна хем да дадем шанс на държавите членки да поставят своите условия на първо място и своите специфики, хем обаче да не изпадаме в нелоялна конкуренция, ние да не сме пренебрегнати пък спрямо другите земеделски производители. Друго предложение, което би могло да бъде също удачно за опростяване на екологично насочените площи специално, е, например, да се включат като допустими за покриване на този критерий някои от направленията на мярка 10 агроекология и климат, независимо от че тя е мярка по програма за развитие на селските райони. Ето сега няма ли такава възможност? Има, да, естествено, чрез необходимите изчисления за избягване на двойно финансиране, да. Както е по аналог на в момента направлението сеитбооборот. Знаете, че зимната покривка по сеитбооборота може да бъде заявена и като междинна култура за покриване на екологично насочени площи, съответно с по-ниска ставка. Това би могло да се случи и с някои от дейностите по направление контрол на почвената ерозия, която е в рамките на мярка 10, като, например, превръщане на обработваеми земеделски земи в постоянно затревени площи, по-ясно редуване на културите, създаване и поддържане на буферни ивици. Да, това е добро предложение. Това биха могли да са едни дейности, които да бъдат паралелно хем по мярка 10, да. Хем с тях да може да се и покрива това изискване за екологично насочени площи. Сега следва кратко прекъсване за реклами и продължаваме. Господин Костов, всъщност има ли вече някакъв анализ в Земеделското министерство? Стартирал ли е най-малкото той за това как ще се включим и ние в тази европейска дискусия за опростяване на ОСП? Разбира се, че е стартирал анализа. Той всъщност стартира още с началото на кампанията 2015 по прием на заявления. Работна група е модерно, сега се говори. Работна група ли има? Кой прави този анализ? Кой събира информацията? Защото, доколкото мога да схвана, неправителствените организации все още едва ли са подали своите виждания за опростяването. Сега, работна група в този случай не е необходима, защото в Министерството има цяла структура, дирекция, директни плащания, която се занимава с това основен приоритет, основна дейност да анализира и да предлага решения в областта на директното субсидиране и годишните плащания на площ и на глава животно или обвързани с продукцията. Но този анализ преди всичко ще трябва да се базира на резултатите от 2015. Резултатите от 2015 като кампания, като година, парите, като проверки, защото все още не са финализирани административно всички проверки, които се извършват. Тоест, ние в момента все още нямаме яснота, примерно, каква част от земеделците, които е трябвало да изпълняват зелени изисквания, са ги изпълнили, как са ги изпълнили, ще имаме ли някакви несъответствия между заявеното и установеното. Така е. Финансово как ще изглежда, защото ако се окаже, че примерно ние изпълняваме на 99% бюджета за зелените, не казвам, че окей, но не е толкова зле. Тоест може да стане и по-добре. Да, но не е толкова зле. Но не означава, че е тотално непосилно. Вие сте вътре в администрацията. Европейската комисия очаква и администрацията да направи своите предложения за опростяване, своите виждания като администрация. Подскажете някои от нещата, които ще бъдат направени като предложения. Сега вие споменахте преди малко слоя за екологично насочени площи, който е изключително важен, както за земеделските стопани при кандидатстване, така и за администрацията, защото много лесно, т.е. всъщност ще улесни контрол. Всичките проверки, за които си говорим, те са в тежести на земеделците и на администрацията. Трябва ли да се намалят тия проверки? Впрочем, има едно предложение да се намалят проверките за ЕНП. Разбира се, ние бихме подкрепили подобно предложение, само че ако сте обърнали внимание, то не е просто автоматично намаляване, не е просто от 5% отиваме на 1% от заявленията, които трябва да проверим. Ние отиваме на 1%, но максимално добре избран
Тоест, да повишим ефективността за сметка на броя. Това е концепцията. А как може да стане това? Много ми може интересно. Да стане, когато се използва цялата налична информация за съответните бенефициенти, които кандидатстват за подпомагане. Тоест, ние да идентифицираме тези, които носят рискове. Наистина, това е и там да се това е важният елемент. Проверките. Да, да се фокусират в рисковите заявления, а не общо във всички заявления. Това са всъщност това е един елемент, който работи още от миналия програмен период, нали, от 2006 година. Риск анализа се прилага като елемент на проверките на място. А за еквивалентните практики, да кажете нещо, или пък имаше едно предложение, примерно, да може при грешно подадено заявление да се компенсира с друга екологична площ, макар че тя не била заявена. Разшифровайте ми го, аз го говоря като папагал в момента това. Това са част от предложенията на комисаря, които те първо влизат в обсъждане. Даже в тази връзка едно от предложенията, което е свързано с наличието на предварителни проверки, той така ги нарича, на заявлението, още в момента на подаване, това пък е нещо, с което не може да се гордеем, защото работи от няколко години в България. Това в момента на това означава, че в момента, в който си подадете заявлението в Общинската служба по земеделие, веднага ви връщат един списък с потенциални проблеми, които са свързани и с зелените практики, и с мерките по програмата, и с културите, които сте отбелязали, въобще животните, ако кандидатствате за подпомагане за животни. Един списък с потенциални проблеми във вашето заявление, които ви имате право да редактирате и да отстраните още на този етап. Това, което разширява предложението на комисаря, е, че всъщност ще имате право да коригирате подобни грешки още 35 дни след края на кампанията, което също не е, в смисъл, нещо добро е, нещо допустимо и може да се случи. Сега то до някаква степен ще задородни администрацията, разбира се, защото всяко упростяване на изискванията към земеделеца, нали, реципрочно се отразява върху затрудняване на работата на администрацията, защото тя трябва да измисли друг вариант на контрол. Ако ти не декорираш нещо или пък си облегчен при декорирането, те трябва да измислят как да контролират нещо, което не знаят. Трябва ли да има, госпожа Тодорова, и в тая посока да се мисли, когато се говори за упростяване, за очакваните санкции при неизпълнение на нарушения? Значи, много е важно да всички земеделски производители да са запознати с методиката на санкциониране при неизпълнение на част от критериите. Това в момента е един много мътен въпрос. Ние дори като организация имаме затруднения в това да си обясним, ако тази година даден земеделски производител в някакъв процент не е успял да изпълни едно от тези зелени изисквания, в общия случай екологично насочените площи, как ще се отрази това върху крайната му субсидия? Има формула за изчисление много специална. Въпреки всичко, считаме, че трябва да бъде обяснено на земеделските производители какво губят те, в случай, че не успеят да покрият всичките тези зелени мерки. В какъв процент ще бъдат санкционирани? Това ще се отрази само върху зеленото им плащане или ще се отрази върху ставката им по схемата за единно плащане на площ? За да могат те да са наясно във всеки един момент и в момента, в който получат писмо от Държавен фонд земеделие, че не са спазили дадено изискване, те да не могат да направят своята калкулация и да пресметат, не съм го спазил с еди колко си декара, значи за тези декари аз ще получа еди колко си или няма да получа нищо. Това в момента е неясно за всички ни. Не знаем точно как ще бъдат санкционирани земеделските производители. Аз имам чувство, че понякога камертона се удря там в Брюксел от чиновниците за тия бъркоти, които после рефлектират на национално ниво. Как така не е ясно? На мен много ми е странно. Аз не мога да се съглася, че не е ясно. Още повече, че дори в момента на сайта на Министерството има презентации с конкретни примери за изчисление на намалението на зелените плащания. Вие сигурни ли сте, че един фермер, примерно с 5000 декара, те по-малките така по-трудно се справят, може да седне фермера и да гледа формулата и да разбере какво губи? Аз ви казвам, че не може, защото
Самите ние сме много често питани за разясняване на тези намаления. А вие бяхте първите в асоциацията, която започна преди министерството, което в края вече така започваха да се прилагат изисквания и започнаха информационна кампания. Ами изключително тежки бяха новостите и много трудни за възприемане от страна на земеделските производители. Не знаем дали сме се справили, направихме и ние каквото е по силите ни. Въпреки всичко, вероятно не сме се справили в най-голяма степен, защото има наши членове, които в момента ни се обаждат и ни казват, че не са се справили с дадена екологично насочена площ, минали са им на проверка. То и самото проверяване става доста субективно, защото те спазват условията, които са записани в наредбата. Идват въпреки всичко на проверка на място от техническия инспекторат, им казват въпреки всичко, че тази площ не може да бъде възприята като екологично насочена, защото няма достатъчно не отговаря на всички условия, които те имат в своя контролен лист. Въпреки всичко, те отговарят пък на условията, които са по наредба. Земеделският производител спазва наредбата, която е публикувана. Той не знае какъв е контролният лист на техническия инспекторат. Впоследствие имате се получава думата, това разминание. После след това да коментирате. Аз ще дам примери в това отношение, за да не съм голословна. Например, синорите. По наредба те са записани, че трябва да бъдат с широчина от 1 до 20 метра и да няма земеделска продукция на тях. Имаме членове от асоциацията, които при едни и същи синори, както те ги поддържат, примерно семейната фирма две фирми, едната е на съпругата, другата е на съпругата. По един и същи начин се поддържат тези синори. На едната фирма се признават за екологично насочени площи, на другата фирма не се признават, защото били изорани напълно с целия блок. Въпреки, че те отговарят на изискването, но понеже не отговарят на някакви други изисквания. Друг пример. Междинни култури. Засети в срок до 30 септември рапица и пшеница, понеже ми е много пресен примера, на мястото на растителни остатъци от царевица. Следответно, заорани в законоустановения срок на 1 декември. Проверка, направена на 3 декември, не може да установи растителни остатъци от пшеница и рапица, ами установява единствено от царевица. Съответно, този целият блок, с който земеделският производител покрива всичките си екологично насочени площи, именно с това мероприятие междинни култури, именно с този блок. И целият му блок не се признава сега в момента и той няма да покрие това изискване за екологично насочени площи. Това не на ниво България, бъркотите ти, или... Естествено, но просто само споменавам част от това, че или ние не сме се справили значи, добре, или... имаме две задачи. На национално ниво и на европейско, да се направят, да се изчистят нещата, да се облегчат, така че фермерите да не стават, дето се казва кривогледи, извинявайте, когато трябва да изпълняват тези изисквания. И от друга страна вече да се направят предложенията до Европейската комисия за опростяване на екологично насочените площи. Всъщност, лошото е, че в сайта на Европейската комисия все още въпросното допитване, анкета, всичко, което е качено в това отношение, не е преведено само на английски го има, с което предполагам фермерите трудно ще се справят. Но, кажете ми, моля ви, вие като асоциация, кога ще имате готовност с един анализ, който да подадете евентуално в Земеделското министерство и от друга страна пък Земеделското министерство няма да чака вероятно последния срок и по какъв начин ще проведе диалога между неправителствените организации и администрацията? За съжаление, проблема с срока на общественото допитване, което Европейската комисия прави в момента за опростяване на зелените мерки приключва на 8 март 2016 година. Да. Както знаем, няма много време. Зелените директни плащания ще бъдат изплатени в края на април, последна информация. Така че ние ще се разминем с тези срокове за нас. Това ще да е много полезно като асоциация, да предполагам и като държавната администрация. Срокове. Ами да имаме предварително плащането на зелените мерки, за да можем да преценим къде не сме се справили. Това естествено ще видим по санкциите, които ще търпат нашите членове или напротив по това, че те са се справили. Както каза и господин Костов, ще можем По-кратко, да разберем... защото имаме много малко време, слушам. Дали сме
успели с тези зелени мерки. Анализът ни би бил по-точен тогава. Сега ние ще можем да предложим едни мерки за промени, които изхождат от това да улесним българските земеделски производители. Да, слушам ви. Сега на първо място бих казал, че диалога между неправителствените организации и Министерството на земеделието не е спирал. Постоянно имаме работни групи, срещи по най-различни теми, свързани и с субсидиите, и с изискванията към примерно практиките за земеделие в България, свързани с безопасност на храните и така нататък. Но той трябва сега да се така фокусира върху ЕНП, зелени плащания, нали така? Точно така. За това, разбира се, дори да не е попълнен въпросника на страницата на комисията, ако някаква организация или дори конкретни земеделски стопани имат предложения, имат идеи за опростяването на зелените могат плащания. Могат директно в страницата на Европейската комисия. Не само на говорим за ОСП, не могат и директно в Министерство на земеделието, което ще има ангажимента да ги включи в общата си позиция след анализ. Това е важна информация, да. Още нещо, въпреки че срока за подаване на предложения е може би преди изплащането на субсидиите, т.е. голяма част от земеделците още няма да знаят какъв е резултатът от миналата година. Така ли, че този срок е за подаване на предложения. От тук натам цяла година ще има обсъждане, защото срока за влизане в сила на новите правила или на опростените правила е 2017 година преди началото на кампанията, т.е. преди 1 март. Тоест сега до 8 март се събира информация, след което вече на европейско ниво вероятно продължава дискусията. Нали? Ще продължава дискусията по конкретни предложения. Това означава, че в този процес могат да се добавят предложения. Нали? Това не е крайна дата, която да казва тук натам, затваряме вратите и край. Дали? Да. Да. В тази връзка и Министерството, и асоциациите, защото този процес ще бъде отворен. Комисията никога не работи на закрито. Той ще бъде отворен. Така че всеки ще може да наблюдава докъде стигат промените, дали отразяват желанията или не. Ами да призовем неправителствените организации и фермерите не само да се оплакват, активно да участват в този процес на опростяване на зелените плащания и не само. Нали така, госпожо Тодорова? Това, което можем да си пожелаем, много е хубава процедурата, която е стартирала Европейската комисия. Надяваме се наистина да се стигне до реално опростяване, което да е осезаемо за земеделските производители, а не в усилията си да опростим нещо, да направим отново някакви сложни механизми и да се въртим непрекъснато в един омагьосан кръг. Добър завършък на нашата дискусия. Много ви благодаря за участието. Благодаря. Темата ще продължи.